Буквално каза: съберете си бокуците и изчезвайте, имате 24 часа да напуснете хотела. Само бях чувал такива истории преди да дойда тук и изобщо не съм предполагал, че ще ми се случи нещо подобно. И покрай Хелуин стават някакви такива работи. Това е някакво брутално. Буквално банката изглежда като къща от Майнкрафт. Вижте с какви коли карат фризерите в Америка. Добре дошли в влог номер 1 от Америка. Ако сте цъкнали на това видео, най-вероятно искате да разберете как за малко щяхме да останем на улицата. И това наистина е така, не е кликбейт. Само че ще ви разкажем малко по-късно. А сега, фризер. Вижте с какви коли карат фризерите в Америка. Не е лоша. Заприличах на човек след повече от месец без постригване, месец и половина почти. Сега трябва да отидем до някоя банка да си открием сметки, понеже стана вече един месец как сметка и все още не сме го направили. Обаче преди това май ще хапнем нещо. Розов спрайт с ягода. Хапнахме и сега отиваме към банката, която е ето там. A few moments later. Открихме си сметки. Буквално банката изглежда като къща от Майнкрафт. Важното е, че свършихме работата. Този клип го записвам за трети път. Изключително неприятно е да повтарям едно и също нещо 3 пъти. Така, най-накрая реших да изляза и да запиша клипчето, което съм започнал да снимам преди много време. Снимах го 2 пъти до сега и 2-та пъти беше супер ветровито. И сега реших, че ще се възползвам от свободното време, което имам, да го дозапиша още веднъж, за да го пусна възможно най-скоро. Като цяло останахме без работа и без хаузинг, без място, на което да живеем, и трябваше да се намерим за много кратко време някакъв вариант. И реално кофти нещата покрай нашия работодател започнаха още преди да сме пристигнали тук. Буквално няколко дни преди да дойдем в Америка писахме имейл на нашия работодател, понеже ни бяха посъветвали да напишем един имейл, нали, да се знае, че идваме и да няма изненади, понеже така или иначе кацнахме късно вечерта и се появихме в хотел може би към 10 часа вечерта и трябваше все пак да са подготвени, за да ни настанят веднага. И писахме имейл, на който така и не получихме отговор, но предположихме, че все пак трябва да са подготвени, наясно са кога би трябвало да дойдем. А като цяло ние нямахме никаква представа как изглеждат работодателите ни преди да пристигнем тук, понеже интервюто ни за работа беше чрез видео. Буквално просто записахме по едно видео за 2 минути, пратихме им го и след една седмица получихме отговор, че сме одобрени и че са ни харесали. Друг въпрос е, че според мен изобщо даже не са погледнали въпросните видеа, които сме записвали, ама това е друга тема. Както може да се усетите, в момента, в който стигнахме тук, отидохме в хотела и естествено никой не ни очакваше, при което в крайна сметка ни настаниха в един друг хотел. По принцип идеята беше да останем там за 1-2 нощувки, така предполагахме, че ще се случи. Изобщо сме предполагали, че това ще е хотел, в който ще останем. И ние се надявахме на следващия ден да се видим с работодателите ни, да се запознаем, което така и не се случи. Може би цяла седмица сме говорили с колеги, нали, питали сме ги възможно ли е да се видим с шефовете, да се запознаем, все още не сме ги виждали. Нали, това са нормални неща, след като си дошъл до 9000 км, се предполага, че поне трябва да дойдат да се запознаят с теб и да ти обяснят най-основните неща за работата преди да си започнал. Между другото, тук вече са се подготвили за Хелуин, както може да забележите, къщата отзади е брутално украсена. Паяци, скелети, като цяло навсякъде. Много изродски неща има
на много от къщите, ама тук са някакви такива просто и почват да се подготвят за този празник 2 месеца преди него. Реално започнахме работа на 10 май, при което ни дадоха договор, в който не трябваше ние да напишем каква е сумата, която ще получаваме на час, което беше много странно. По принцип работодателя в момента, в който ти даде договора, в него го пише заплащането, но в нашия случай трябваше ние сами да се напишем заплащането, което беше изключително странно наистина. И след като започнахме работа, се оказа, че няма нито един англоговорящ и обучението ни беше на испански. Ползвахме Google преводач за целта. Между другото, квартала, в който се намираме в момента, е брутален. Точно като по филмите, има деца, играят си и изглежда супер готино. Реално хотела, в който работехме, изобщо даже не фигураше в нашия договор. Никой не ни беше казал, че ще работим в този хотел. Реално се оказа, че собствениците имат 8 хотела и всяка сутрин ти нямаш график. Ти всяка сутрин в 8:30 слизаш до рецепцията, където на момента правят един график и ти казват: днеска отиваш в еди кой си хотел или стоиш в този, в който сме по принцип. И така горе-долу малко като разхождаха из хотелите, без да има някакъв предварително изготвен график. И може би още първия ден, в който започнах да работя самичък след обучението, ми дадоха 17 стаи да изчистя и след края на работния ден случайно се засякох с шефовете и ми казаха, че трябва да се задействам да работя по-бързо, понеже щяло да стане доста натоварено и сме щели да имаме по 15-20 стаи на ден и ще трябва да се науча по-бързо да работя, при което аз им казах, че няма никакъв проблем. Нормално е, нови сме, учим се, нали, няма как от третия ден да почнеш да чистиш толкова бързо, колкото чистят примерно хора, които имат опит по няколко години, и просто им казах, че ще отнеме малко време. Другото несъответствие в договора беше, че по договор ние имахме право на втора работа, както се предполага, че трябва да бъде, понеже повечето студенти, които идват в Америка, си намират втора работа, поне, някои даже и трета, понеже само с една работа е сложно. И се оказа, че ние нямаме право на втора работа и буквално имаше хора от хотела, които тайно си бяха намерили допълнителна работа и излизаха рано сутрин, за да отидат на втората си работа и след това да се върнат в нашия хотел. И в момента, в който шефовете разбраха, че въпросните колеги си имат още една работа, ги заплашиха, че като цяло ще ги изгонят. Това беше най-често срещаната заплаха. Просто в момента, в който нещо не е окей според нашите шефове, ни заплашваха, че ще ни изгонят от работа и не само нас. Имаше даже случай, в който в 8 часа вечерта шефката ни пише на едно момче да отиде до хотел, който е на половин час примерно пеша, съвсем различен хотел от този, в който е настанен, и да изчисти 15 стаи. В противен случай му е казало, че трябва да се събере багажа и да се разкара от хотела, което е брутално, откъдето и да го погледнем. Може би 2 седмици и половина след като започнахме работа, шефа дойде при нас, много случайно просто мина през хотела и ни се скара и буквално каза, че сме зле и че ще ни върне там, откъдето сме дошли, и че на следващия ден евентуално ще се обади на нашия спонсор, за да ни прекратят програмата, при което ние просто преценихме, че нещата в този хотел няма да продължават дълго и трябва да се намерим нещо различно по най-бързия начин. И на следващата сутрин им съобщихме, че искаме да си пуснем двуседмичното предизвестие, понеже такъв е реда в Америка. Когато искате да напуснете работа, в повечето случаи си пускате двуседмично предизвестие, при което в момента, в който те разбраха за нашите планове да напуснем, ни предложиха да останем на позицията на фронт деск да работим и ние им отказахме, при което шефката буквално ми се усмихна и ми каза: в такъв случай имате 24 часа да напуснете хотела. Йохо! Уникален залез. Много случайно, точно в този ден, в който нас ни изгониха, стана ясно, че няма да стоим там повече. Бяха дошли 2 българки в хотела и за огромно съжаление, точно първият ден, в който се запознахме с тях, нас ни изгониха и те се наплашиха също, звъннаха и те на спонсора, при което стана ясно, че най-вероятно тя, които са от спонсора, с които говорихме почти ежедневно, се познават с нашите шефове
и очевидно имаха някакви дебели връзки, даже с спонсора на програмата ни, понеже си позволяха да правят много брутални нарушения. И докато въпросните момичета разговаряха с нашия спонсор, буквално жената, с която разговаряха, им каза, че шефката ни е много добра жена и че тя на наше място не би се оплаквала по абсолютно никакъв начин. Като цяло стана ясно, че изобщо не приемат на сериозно това, което се случва. За нас последва търсене на работа. Няколко дни просто обикаляхме града, търсехме всевъзможни варианти, бяхме готови дори да сменим щата. Бяхме намерили дори евентуален работодател, който обаче не беше одобрен от нашия спонсор и нямаше как да заминем към щата, в който щяхме да работим. Така че вариантът остана да си търсим нещо или от Facebook, или да продължаваме да обикаляме този град, в който сме в момента. Като цяло тук нямахме кой знае какъв успех, понеже на доста места търсеха работници, но никъде не предлагаха хаузинг, а това беше най-важното за нас. Значи, като ви казвам, че тук са изроди и покрай Хелуин стават някакви такива работи. Това е някакво брутално. Виж това как мига. Мале. Хеликоптерите се минават. Малко е като въобще Сан Андреас като цяло положението в Америка. След, може би, най-отвратителната една седмица от цялата бригада, през която търсихме работа и нищо не излезе, много случайно се озовахме в един хотел, който е непосредствено зад хотела, в който работехме, по ирония на съдбата. И им казахме каква е ситуацията и че трябва да се намерим работа бързо, при което управителя на хотела ни каза да се приберем в нашия си хотел, да звънем на спонсора, да им обясним, че сме намерили потенциален работодател. И ние така и направихме, прибрахме се в нашия хотел и звънахме на нашия спонсор, при което, молиш, какви паяци са сложили там, някакви паяжени. Тук психарска работа става направо. Покрайто с Хелуин. Зад мен има храст с паяжени и огромни паяци върху него. Странна работа като цяло. Така де, докато се стояхме в стаята и разговаряхме с спонсора и му обясняхме, нали, какво се случва с нас, нашата шефка дойде, почука на вратата и аз просто казах на момиче, с което разговарях по телефона, да изчака малко, да задържи, да не ми затваря в никакъв случай. И в момента, в който отворих вратата, нашата шефка попита: вие още ли сте тук? Каза, че трябва да се махнем по най-бързия начин. Буквално каза: събирайте си бокуците и изчезвайте веднага. Аз си казах, нали, че работим по въпроса да се махнем и ни трябва още един ден. Обаче тя не се съгласи и каза, че трябва веднага да се махнем още днеска. И така, като цяло каза, че ще извика полиция, понеже сме били престъпници, едва ли не, и всякакви такива простоти. При което ние казахме, че, нали, окей, няма никакъв проблем, махаме се. И след точно 5 минути вече си бяхме събрали багажите, бяхме си стегнали куфарите и се изнесохме завинаги от нашия хотел, при което отидохме в другия хотел, в който евентуално се надявахме да започнем работа. Там им обяснихме каква е ситуацията, обяснихме, че вече официално сме на улицата и че трябва, нали, да останем някъде, при което те се съгласиха, дадоха ни стая и няколко дни по-късно стана ясно, че може да започнем работа там. И като цяло вече 3 месеца и половина си работим в този хотел и сме доволни. И да, като цяло попаднахме на съвсем различно място. Като цяло това е историята. Няма да навлизам много в подробности. Разказах най-важните моменти от преживяванията ни покрай търсенето на работа. И да, в крайна сметка това не е нещо, което е невъзможно да се случи. Като дойдете на бригада в Америка, се хвърляте в дълбокото с двата крака и трябва да очаквате всичко, буквално. Само бях чувал такива истории преди да дойда тук и изобщо не съм предполагал, че ще ми се случи нещо подобно. Но такива неща се случват. Важното е да може да се оправите в подобна ситуация и да намирате варианти, понеже от вас зависи колко точно бързо ще си решите проблема, понеже никой няма да ви реши проблема вместо вас самите. И да, просто трябва да си проучвате работодателя много добре, доколкото е възможно, понеже няма как да сте напълно сигурни за вашия работодател. Но доколкото е възможно, си направете едно
един ресърч. Да, слагаме край на това. Някаква пеперуда мина покрай мен. Слагам край на това видео тук, понеже слънцето залязва и се стъмва. Надявам се все пак да е било полезно, ако евентуално сте решили да дойдете на бригада в Америка. Просто направете си едно проучване, доколкото е възможно преди да дойдете тук, какъв е работодателя ви, дали е читав и със сигурност намерете някакъв вариант да се чуете с тях преди да дойдете, понеже варианта за видеоинтервю звучи много добре, в същото време обаче изобщо не е добре. Ако имате някакви въпроси относно бригадата като цяло, може да ми ги зададете. И се надявам с малкия опит, който имам като цяло в Америка, да мога да ви съдействам, да ви помогна. Само за да ви покажа, че наистина сме непосредствено до хотела, в който работим. Това е хотела, в който бяхме в началото. А това е хотела, в който сме в момента. И да, абсолютно всеки път, когато се наложи да излизам, минаваме покрай този хотел. Обаче няма проблем.